Притеснявате ли се от пълномащабно нахлуване от страна на Русия? Бих казал, че е по-важно от всякога да сме подготвени за това. И мисля, че нашата подготовка за това също прави. По-малко вероятно е те наистина да опитат. От 1949 година насам Алиансът на НАТО почти отрои размера си. Дяпла ми е да се запознаем. Русия твърди, че източното разширяване на НАТО е заплаха за нейната сигурност. Района на град Киркенес, който се намира много близо до Мурманск. Това е регионът, където се намира един от ключовите руски ядрен възпиращ фактор. Мисля, че Русия има интерес да създава проблеми на територията на друга държава, граничеща с руския регион, защото всяка нестабилност в този регион също може да има последствия и да засегне дори Русия.